Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте централната дезинформационна емисия по света и на майната си. Това са нашите извънредни новини. Аз съм Кадир Юксев. Извънредно и от мен Пенка Викторова. Света е полудял, всичко интересно, което се случва. Единствената обективна дезинформация може да получите от нас. Започваме с първата новина. Путин излекува света от пандемията COVID-19. Благодарение на неговите действия няма да има разследвания, наказания и оставки на глобалистите. Все едно предните две години не са се случвали. Кой искаш да ми кажеш, че вече не трябва да носим маски, така ли? Не, вече ще носим каски. Благодаря. Аз не искам каска, душа маската ми развали с червилца, каската ще ми развали прическата. Какво да говоря? Писна ми вече! Извънредна новина от последните минути. САЩ и Европа налагат санкции на Русия, а Китай ги отмени. Така, просто кирусът с ном, бисер. Русия не била нищо особено. Била мъничка точица и приличала на бензиностанция с ракети. Господин Киро, трябваше да упълнете, че България ни прилича на кенеса с лайна, а вие сте хигиенистката. И в тази връзка, след като в интернет изтече запис, в който се вижда как Путин гледа изказването на просто Киро за въоръжената бензиностанция, веднага по всички частни национални медии излезе интервю, в което Харвард се извинява сърдечно на Путин и го кани на домашна питка с шарена сал и домашна водка. Ще му дойде къла. Завършваме нашата централна дезинформационна емисия, разбира се, с позитивност и позитивната новина. А тя е, че България е независима държава и от нея нищо не зависи. Е как ще нищо не зависи, бе, колега, ти тук ли живееш? Нали имаме два танка и самолет? Къде? Е как, къде? В музея? Ага.